Първият брой на вестник България излезе на 29 май 2001 година, което означава, че вече 6 години, всяка седмица, искам с гордост да заявя, без прекъсване, вестникът е сред българската имиграция в Америка. Също така, тези 6 години, без значение буря, студ, пек, излиза от печатницата, влиза в българските домове и дава възможност да се усети онзи специфичен аромат, цвят, вкус на нещо родно, на нещо българско. За тези 6 години на съществуването си вестника претърпя интересно развитие. Първоначално ние стартирахме на 32 страници и даже мога да ви покажа, нали, как е изглеждал вестника на 32 страници. Едва на третата година дигнахме обема на страници на 48 и от една година сме вече на 64 страници, от които 16 са пълноцветни. Първо искам да кажа, че 6 години живот от историята на вестника не са много, но за този кратък период вестник България успя да се превърне в най-авторитетния и най-четения български вестник в Чикаго, в околностите и в щата Илинойс. Той се утвърди като един от основните фактори за формиране на общественото мнение сред българската имигрантска общност в Чикаго. Обръщайки се назад и правейки равносметка на изминалия период, мога да кажа, че читателският интерес и вниманието към вестник България се дължат на това, че това е вестник с собствен стил, с собствен характер, с собствени принципи и кауза. А това е търсене на истината и на справедливостта, което според мен е много важно за журналистическата професия. Поддържането на толкова много рубрики не е лесна работа. Редакционният екип на вестника се стреми да постигне един оптимален баланс, както на случващето се, при отразяване на събитията, случващи се както в света, така и в нашите две родини, България и САЩ. Ние, българите, независимо от това къде живеем, продължаваме и ще продължаваме да се интересуваме от съдбата на България, от случващето се в България. И естествено това отразяването на събитията в България е един от основните приоритети на вестника. Вестник България поддържа много добри професионални контакти с редица официални американски и български институции. Искам да спомена контактите, които ние имаме с офиса на губернатора Род Благоевич, също така с офиса на госпожа Мария Папас, която отговаря за събирането на данъците в нашата община, с офиса на кмета на град Чикаго, господин Ричард Дейли. Искам да спомена и за много добрите контакти, които поддържаме с официалните български институции и представители тук на България в САЩ. Това са госпожа Елена Поптодорова, която е посланик на България в САЩ, и с Генералното консулство на България, с генерален консул господин Иван Сотиров. Thank you.
През тези години се увеличи значително броя на нашия редакционен екип, който в момента е 6 души. Увеличи се също така екипа от кореспонденти от България, от Чикаго и другите щати на Америка. 12 души, които постоянно подават материали. Това ни дава възможност да имаме наши собствени анализи, коментари за политически събития, за социалния и културен живот в България и тук в Чикаго. И приоритета на новините ни са Чикаго, което е съвсем обяснимо. Нашата емиграция се нуждае непрекъснато да получава свежа информация, особено за законодателството тук в Америка. Съвсем скоро го осъзнах, че ние сме граждани на света. Аз преди да дойда да живея тук, никога не съм излизала от границите на България. Това ми е за първи път напускам България, идвайки тук. И такъв страх никога не съм изпитвала през живота си. Сега, 5 години живеейки тук, вече съм спокойна и се съм чувствала, че където и да отида, аз мога да без проблем да се оправя. Тая мащабност тук те възпитава в това, че всичко е огромно. И този страх го преодоляваш към размерите, към мащабите, към всичко, което те заобикаля. Америка е изключително гигантска държава. И това просто го приемаш и вече няма как. Даже Европа ти се струва една малка държава. Искам да кажа, България ти се струва една малка държава с малки улици. Много често се шегуваме, че просто нещата са мини. Такива дни кукленски. Малки колички, малки улички. Тук има всичко огромно, огромно. Включително и порциите в ресторанта. Аз съм работила в България същото. И мога да... Вече имам паралел, по който мога да сравня нещата. Скоро си бях в България, видях как работят моите колеги. И изключително трудно е тук да човек да прави вестник поради простата причина, че вярно наистина ние казваме, че Чикаго е най-големия български град извън България. Наистина има много българи тук, но не сме заедно, ние сме пръснати. И когато човек прави медия, на него му трябва обратната връзка, която при нас тук липсва. Много трудно можем да направим тази проверка, сверка с хората, какво искат. На прав път ли сме? Работиме в тъмно общо взето. Значи, доверяваме се на своя нюх, на това, че повечето от нас са работили, са практикували тази професия в България. И се надяваме да се движим в правилната посока.